51-ви епизод на Дерби Зона, нов гост в студиото, разбира се, че ще говорим за Спартак Варна. В компанията на Нетко Петров и моя милост Добре Танасов е Гьоко Хаджиевски, пресен след това нулево равенство, което направи отбора на Спартак Варна срещу тима на Септември. Нетко, може би директно, няма какво да го представяме Гьоко Хаджиевски, той да втори път гостува в нашото студио. Директно може би към матча първото, което ти идва да го попиташ така, отвътре. Само да уточня, че не е нов гост, той е добре познат. Стар гост го бих нарекал, да, тъй като надявам се, че има и други поводи да ни гостува, и то приятни. Минаха малко часове от матча. Така в тебе няма ли някакво съжаление, че можеш и 3 точки? Да. Въпреки че и те имаха ситуации в второто полувреме. Добър ден на вас и на всичките. Благодаря за поканата, поготово кога се работи за успех на отборот. Считам, че успех е на отборот. Нормално дека имавме желание да биеме матчот. Направивме всичко, игравме офанзивно, всичките 90 минути игравме со 3 нападатели. Не се заштитававме со повеќе заштитници. Целта беше да перманентно во текот на целиот матч правиме голови положенија, со што ќе покажеме дека нашата амбиција е да победиме. Но ако земеме во обзир, че една точка нас не устројаваше да бидиме 12, каде подолго време бевме на таа позиција после Довчане свали, а можеше да не стигнат и другите. Мислам дека овие последните два мача, победата со Добруджа и раното со Септември, двата мача имаме против двата противници кои Добруджа след мачот со Левски, каде знаете каква атмосфера беше 2-2, точка да земиш во вакво положение на Левски не е леко. Също да биеш Славија на техни терен, как Септември направи пред мачот наш, също не е леко, но ето кога тие беа во подем и требаше да направат резултати со нас, ние показавме карактер, показавме дека сме единствени, показавме дека имаме одбор и успеавме да избориме 12-то место, со што ние можеме 4 домакинства да имаме и сега најмногу се надевам на помошта на нашите фанови кои и кога губехме идвај на стадионот, но сега и времето е по-хубаво и мачевите се по-значени, бараш дека со подкрепа на всичките способни сме да направиме успех на крај, да се радваме всичките. Така, трябва да кажем на нашите зрители, нали, ако не се проверили, вие вече го споменахте, изключително важно беше това 12-то място, поради факта, че Спартак сега си печели възможността да има 4 домакинства и съответно 3 гостувания. Ако останехте 13-ти, то тогава щяхте да имате само 3 домакинства, така че домакинствата са изключително важни. Ние този епизод го правим преди жребия, който ще се проведе от 17:30. Господин Хаджиевски, ако трябваше да си пожелаете в тези 4 домакинства, кои 4 отбора бихте избрали да ви се паднат? Как ще ви дойде най-добре програмата от към домакинства? Да срещнете примерно директно в такива двубои в домакински матч, съответно съперници, които се борите да останете, или минали са ви някакви схеми пред главата? Вие ако видите дека ние повеќе точки сме взели како гости, значи може да и не играе много голем улога, примерно да се плашиме ние да играме надвор. По принцип, полеко е да не патуваш много долго, но тука има 3 патувања сигурно долги каде некој ќе ни падне. Дали ќе биде то Софија пак или Монтана или Враца. Но трудно е да ги делиш сега кој е погоден одбор за нас, зашто всичките ќе се борат. Всичките ще дадат 100% од себе и всичко кое е възможно да се спасат за това. Најмногу разчитам на самите себе. Верно, не е дипломатски одговор. Мислам дека нашата добра форма во последните 7 мача може да е клучно за да земе повеќе точки.
Значи сега ние трябва да се мотивираме максимално. Овие два мача достатъчно не подкрепват со самочувствие дека имаме одбор. Показавме во двата многу важни мача дека можеме да играме, да сме офанзивни, да правиме голови положенија, да сочуваме во двата последни мача мрежата да не примеме гол. Тоа се работи кои ни дават поголемо самочувствие, казвам уште еднаш. Показват на хората кои не прежалеа и казваа Спартак малки шанси има ваму таму, дека во регуларниот дел на шампионатот ние не сме испаднале, нема да играме ни бараш, ако се считат 30 мача во регуларниот дел на првенството. Значи, Стариот регламент, да, вече го няма. Да. Едно време беше. Но как и да е, пак е сатисфакција за нас, дека сме запазиле ние, можда не најдобро, ние бевме во средината на првиот дел и 8-о место и 9-то и тука некаде, но да не се врштаме назад на проблемите со малкиот број на фудбалисти, со промената на одборот во јануари. Ние се држиме добро, имаме добра атмосфера и верувајте дека способни сме да правиме добри резултати. Добре, сигурно ти прави впечатление и на вас, господин Хаджиевски. Те 7 отбора, с които ще играете, от всичките взехте точки през редовния сезон. Да. От някои 6, от друг 3, от друг 2, примерно, но неизменно взехте точки. Да не говорим, че след 8 място добре, Спартак е единственият отбор, който е взел точки от 5 отбора от първата шестица. Първите 6, които са, само на Левски не можахте да вземете точка, на Чужденец в София. Така че казвам го, защото според мен, лично мое мнение е, че няма да има значение на Спартак, дали ще е домакин, дали ще е гост в тези 7 мача. Що показва, че може да взема точки навсякъде от тези отбори. Да. По-хубаво е да имаме 4 домакинства, то е дефинитивно. По-хубаво е, но няма значение гостуването. Но няма значение гостуванията. Гостуванията, мислам, няма защо да не притесняват. Ние можем да играме секаде и може да възможност, ако падне така за не искам да предизвиквам, но некои мачеви што загубивме надвор, не заслужиме да загубиме така како загубивме и е сега възможност да во овој дел да играме много по-добре. Ами аз това малко приличам. Чущерен играете много добре този сезон. Взехте доста точки. 12 равни имаме. Така че няма какво да се плащате от тези отбори. Има някои, които вече се останаха на практика в А-група. Мисля, че мотивацията няма да е така голяма. Така че Спартак, мисля, че сега най-доброто за него предстои. Добре, господин Хаджиевски, притеснява ли и нещо друго? Значи, в директните двубои с два от съперниците нещата накланят към тях. В смисъл, говоря за Септември и за Добруджа. Така, с Беро са изравнени. Ако се случи така в крайното класиране, че имате равен брой точки с някои от тези два отбора, това притеснява ли ви, ще вкара ли напрежение в играчите точно в тези двубои, защото те са много специфични. Разликата не е кой знае колко голяма така в точките. Това може само да не натера да не считаеме и да не калкулираме на равни точки. Да играме на победи, да играме на повеќе точки да собереме во овие 7 мача. Јас пак казвам, нас добрата игра само може да не излечи. Ние, ако правиме калкулации цело време, дај сега тука една точка, дај тука, то никаде нема да не носи. Очаквам, така ќе говорам со фудбалистите, да сега работиме најсилно. Да сега покажеме најдобра форма од всичките одбори. Со оглед тоа дека нема да играме со големите кои во класа може да се подобри од нас и кога трсат возможност да бидат на врвот, потрудно да играш со тях. Мислам дека нема противник од кој можеме да се притесняваме и со кој не можеме да играме за победа. И дома и надвор. Добре, очаквате ли фейерплей? Защото сега като теглим чертата на отборите така в долната половина таблица, говорят за третата група, най-отдалеченият отбор, като вълк единак,
Това е Спартак Варна, нали, на Североизток. Всичко останало е консолидирано там, в София, около София, в този регион. Не е тайна, че тия отбори си се поддържат. На никой не му се пътува такава голяма дистанция. Значи тук са отцепени реално 3 отбора. Това са Черноморе, Спартак Варна и Лудогорец. Всичко останало е нататък. Така че... И Добруджа. И Добруджа, да. Да, нека да не забравяме и Добруджа, точно така. И в този смисъл очаквате ли фейрплей от тая гледна точка? Фейрплей очаквам от друга гледна точка, не от тая. Фейрплей очаквам от отборите, които имат 8, 9, 10 точки. Славия, Враца и Локо София. Така, и кои може да калкулират. Ако искат, и може да калкулират. Това не е добро. Значи това трябва да е фокус на фудбални съюз, да има по-голяма контрола, да не испане дека со еден отбор излизат со најдобар состав, со друг отбор излизат со половин състав. Ако трябваше вие, млади футболисти, ако трябваше вие да си пожелаете, защото последния матч тук от редовния кръг беше изключително така важен между Монтана и Славия. Ако трябваше вие да си пожелаете Славия да бъде в трета група или Ботев Пловдив, кой си желаехте вие? И защо? Не можем да кажем, во моментот Ботев е по-добра форма од Славија. Значи се виде последните мачеви дека играат добро, дека зимат точки, играат добро во фудбал. Славија, въпреки това, че во еден период од првенството има 8-9 мача без загуба, но тој ритам им падна не последниот мач пред септември предходно. А за мене тотално изненадваше тоа поражение на Славија од септември, според играта, според това како игра на другите мачеви. Очаквах нормално, не дека септември е слаб отбор, но очакванията беа сигурно дека фаворите Славија, со не дека се бори за горниот дел на првите 8 одбори. И амбицијата да играат на 5-то место. Да. Но ето како се случи, така се случи, но пак ви казвам се, мене ме притеснява това, че може да има калкулација тука на тие 3 одбори кои имат повеќе точки. А ние ќе направиме, пак ќе кажем, всичко да играме добро, добра атмосферата во клубот. Да може всичко да зависи само од вас. Да. Всичко. Те си зависят само от себе си. Да. Ние треба мачевите дома. Вие до сега винаги сте били зависими от себе си. Дори след двете загуби с 5-0, пак сте били зависими от себе си. Понеже и другите отбори също падаха. Може би не с 5-0, но пак падаха. Добро, сега Добри, както ти зададе въпроса за фейрплей, да допълня само от Монтана. Добро. От Монтана очакваш ли фейрплей? Понеже пътя към спасение на Монтана е изключително труден, непосилна задача, бих казал. Дали ще играят си напрягат срещу всеки? След матч от интервюта на Наско, кој каза дека 100% до крајот ќе се бијат. И тој како всеки матч играат. Дека ќе играат, дека сигурен е во това дека ќе играат. И вярвам дека тој како треньор има амбиција да дојде во лош период след Добожа да направи нешто изненадващо со Монтана. Макар е против всичките одбори во групата, но нормално очаквам да не се предадат и да ги губат мачевите така всички. Да не отбиват номера, да кажем така, да пускат млади футболисти, да обиграват отбор за Б група. Макар и ако пуснат неколку чужденци, како мислам дека казате нешто такво по време на интервјуто, но дека има достатъчно футболисти кои со по-голема мотивација може да играат мачевите до крајот. Аз хубаво питах кого искахте, Славия или Ботев в трета група, но пък се сетих, че срещу Ботев пак нямаше да може да използвате така футболисти, които са простъпни. Нали? Това също трябва да се вземе под внимание. Да. Добре, сега малко към отбора. Матео Петрашило забит на резервната скамейка. Защо? Директно да ви питам, защо предпочетохте него да го оставите на резервната скамейка и оттам ли ще влиза той? Когато всички са на линия, имаш достатъчно защитници, така и полузащитници, защо предпочетохте той да остане на резервната скамейка? Защото втори матч става. Имаше неколко грешки во текот на последните мачеви.
Да. На некој самиот каза, признавам јас, моја грешка беше и так натаму, тој винаги имал поддршка од мене од почетокот на првенството. На некој мач беше и капитан, кога не Да, Грчов и знаем го това. може да е падот во формата негова или изгубена концентрација. Но ето, ако можам да кажам јас, всичко најхубаво му пожелавам. И за Спартак е добро да Петаршилов биде во добра форма. Јас лично немам ништо против него, дори имав разговор со него и тој ми каза дека ќе направи всичко да покаже и да се мотивира, дека ќе покаже дека до крајот верно ќе се бори за подобро представување во Спартак. А јас нормално сега винаги търсите некоја возможност подобро да играте. Сега испадна овие два мача, ето добро играте. Грчов играше два мача прекрасни. Димо играше многу добро. Бојс вчера играч на мача. Не се врна Лозев, кој што е нормално и душа со Грчов на одборот, како капитан. Мартин изигра многу добро мачот, зашто вчера. До вчера никој не гледаше на него. Фудбалист кој не играше ни еден мач во Ботев, за 5 мача влезе во национален тим 21. И вкара и страхотен гол. И вчера стварно двамата изиграа перфектен мач. Значи, търсиш возможности и јас со тоа што дадов во моменти кога беше многу важно на мачот да притисокот на септември да го издржиме, јас ако не вярвам во Петаршилов не би го пуснал да игра тие моменти, но пак остава на него малку подобра форма да влезе. Всички фудбалисти многу пати търсат причината на друга страна. А јас сум човек, после толку години, јас ги гледам и како мои деца, јас ги подржавам и как башта, и как треньор, и как човек, како да кажам, нема тука некој кој не е поддржан од мене. Добре, Нетко да помниш само въпросот кој се забрава моја. Аз давно го имах въпрос, но той ми изпревари малко. Нещо ще изчекам. Значи, в Спартак Варна на мене, нали, като страничен наблюдател, ми бяга десния външен халф. Дясното крило. И имате ли там някаква алтернатива, съответно, така, в предстоящите мачове на Жота Лопеш? Лично аз смятам, че е добър футболист, но там има много какво да се желая от него на фланга. В сравнение, примерно, с това, какво показва като техника, като бързина, като повратливост един Шандел от другата страна. Просто за мен на десния фланг Спартак е прочетена книга, така го виждам аз. Отляво всички се притесняват и ако има случаи, в които Шанде не може да разгърне потенциала си, и всички отбори знаят, че това ти е кинжала на тебе. Това е човека, който може ек на ек да измисли нещо на скорост, да влезе навътре, я да шутира, я да даде така асистенция. Съгласен ли си с мен, че в дясно има какво да се желая? Или аз не го разбирам? Па ето вчера Шанде играше на десната страна. Да, виждам, че вчера. Да, от двете редеста ги въртите много, имаше и период, където играеш само отляво. И тактически тие играе много пъти противниците играат со два човека по флангите, со крило и со крајен защитник. Вчера има тие само еден на десната страна, Надеж също, младежки до 19 години игра. И сега Борис остана. Логично е да не можеш ти сега со два човека да еш еден, а другата страна да биде празна. И тактически нормално беше да го префрлиме Шанде тамо, но и на мачот претходниот со Добржа во еден период од играта Шанде помина на десната страна. Ако знаете, добро изигра тие минути. Така да ние ги вртиме како ќе изисква играта, ќе ги вртиме, но добро е да имаме возможност до Жота. Също, Жота кога дојде првите денови, ние го рачунавме на позиција кај Берна.
Да, зад нападател, да. И на пријателските мачеви така почна тој. После се појави Тајсон, кој сашто показа Играе, меѓу другото, това момче показва многу постојана форма. Да, Аз така наистина сам многу Да, постојан. тој 4 мача беше надвор. Да. 3 за накажение и едната со Ботев што немаше Но да с играта си вкара многу сигурност, исклучително спокоен, премерени пасове и това беше и целта, да ние не можеме да се браниме и да чакаме резултат. Или не можеме само со централни нападатели, со 3 нападатели игравме цел мач. Ние ако ти немаш во средината игра, трудно може да дојде топка до нападателите. Затоа вчера мислам дека на мачот добро државме средината. Таа средина ни возможи да ние правиме голови положенија. Ги имаше доста центаршутеви кои не завршија можда на точна адреса, како се казва, но ние стигнавме многу пати во 16 метра на Септември вчера. Низ тие комбинации во средината каде и Тајсон и Жота, каде беа, сега имаме возможности и со со Цецо, и со Дамјан, и со Џон Емануел, како отпорни халфови имаме доста возможности каде можеме да вртиме, да имаме подобра средина. Тој Талес можеше да помне, ама тази контузија го врна назад. Многу време направи пауза. Загуби многу загуби, не знам дали сте. Но аз искам да ви питам за Мартин Георгиев, вие ми испрепарахте въпроса преди малко. Така. Аз съм доста пријатно изненадан това момче как се развива и чак бих казал мејат на жаргон така, че ще върнем готов футболист на Ботев Пловдив. Обаче това е риска на преотстъпването. Щом сме решили да обиграваме футболисти, те е много ясно, че се го върнат лятото и даже мисля, че до година при новия им треньор ще има осезаемо присъствие в състава и ще играе по-редовно. Сигурно. Че от тази гледна точка искам да ви питам, сега става доста интересно, защото казах, че Диан Лозев се завърна. Така е. Има ли някои предимства от двамата? Много сложен става вашия избор. Лозев е... И Добри, както каза при малко за десен външен халф, някакъв вариант. Лозев Мартин и Лозев пред него? Или Лозев хипотетично? е душа на... Душа, сърце, но това момче пък играе много добре. Игра добро, но търсиме възможности. Той до сега не играше изобщо и разчиташе на шансата, во која го немахме Лозев. Сега, најважно е, че той може да играе. А што може да играе, тогаш ќе му дадеме възможност, шанса ни е сигурно. Ами той се го използва шанса, то момчето няма вина, че така стана биля с Лозев. Но просто много постоянен, даже Добри мисля, че от преотстъпените от Ботев, той е най-хубавата находка. Докато не съм забравил за Георг Стояновски да попитам, защото вече сме към края, предполагам, на епизода. Знам, че някъде около 30 минути трябва да свършим. Георг, когато гостува тук, аз го провокирах. Да. И го попитах как се чувстваш на позицията, като атакуваш халф. Нали, и той каза, аз не се чувствам много добре там, защото искам да играя като централен нападател. Обаче каза, нали, играл съм и като атакуващ, нали, зад нападателя и съответно съм играл на крилото, нали така каза. Така. Но усетих го, че него отвътре му идват, нали, да бъде на върха на атаката. А сега, когато и Дамян Йорданов се върне, нали, защото той така беше наказан, ще продължите ли да играете така с Чанчуков отпред и Георг Стояновски зад него? Или ще търсите промени? Да. Или е тайна? Во моментов навистина не можем да ви одговорам на тој въпрос, зашто не знам со кој одбор ќе играме, каква тактическа ориентација ќе имаме за мачот и определба, но ако ме питате за Георг, значи надвор од тоа, че такви се односите какви се, тој бил винаги централен нападател и како таков е афирмисан. Како таков во Българија има 3 пати MVP награди добиено на турнири каде учествале на Христо Бонев, во Самоков каде бил Лудогорец, Стеаува, ЦСК и Ставија и многу други одбори со негови голови, со представленија, но не е леко едно момче од 21-22 години и така леко да влезе и да вкарва секој мач голови
И сега Чунчуков е опитен фудбалист. Вчера се биеше многу силно на мачот, издржа многу дуели. Заштитата на Септември со 3 по 190 сантиметри фудбалисти, остри доста, но компензираме да ги имаме и двамата, да не изглеждаме како подефанзивни, како се плашиме, да покажеме амбиција за нападение. Пак ќе кажам, сега неговој да игра, мислам дека 4 гола и голот со со Монтана што му е на некој начин украден. Да. Чисти негов гол, тоа се 5 гола и 3 асистенции, и асистенцијата на Калачев против Арда, чисто негов пас, сашто не е писана. Тоа се 5 гола и 4 асистенции за Как не е писано? Писано е? Не е писано таа. Не е писано таа, сигурно. Добре. Значи, Момент, Да. като казах ти Чунчуков, да. той безспорно се старае, върши работа. Да. Отборен играч, асистира на Георг срещу Добруджа за гол. Така. Обаче 10 мача той не е вкарал гол, а е централен нападател. Критерия за един централен нападател са вкараните голови. В този контекст на мисли исках да разбера от вас как се чувства той психологически. Тежи ли му това, че не може да вкара първия си гол? Аз го виждам, че се старае. Хваля много. Се старае. Все пак един таран, централен нападател, той трябва да завършва. Да, знам. Да материализира усилията на колектива. Знам, но не можем да кажем това, че не е вкарал гол, дека не е достатъчно од оно што го дава тој за одборот. Кога играше само Георг во нападение, въпреки това, че вкарваше голови во средината на први дел, ако помните 6 мача кога тој доби право на настап, 3 мача имахме победи и 3 равни во тој период. Да, 6 поредни. Да, значи многу се говореше за това, че може да треба още еден физически појак кој ќе се бие напред. Ево Чунчуков е таков, кој се бие напред, кој дава возможност и на другите фудбалисти, дали на Георг, дали на Шанде, дали на Жота, дали на Тајсон, да имат поголема слобода во завршницата. Сега, пак ќе кажам, всичко ќе зависи од мачевите поединачно. Значи, мора да мериме ние добро каде сме ние подобри од противникот, каде се тие и да така го правиме составот за овие последни 7 мача, но подобро е, како каза, да те боли главата кога имаш повеќе возможности, од кога се оплакваме дека имаме само 14-15 фудбалисти и немаме достатъчно да ги замениме тие кои беа уморни или травмирани. Сега мислам дека скамејката е појака, имаме возможности и може да е јак адут за нас за последните мачи. Добре, един последен въпрос. Ще остане ли Спартак Варна в елита? Да питам аз Георг Хаджиевски. Нетко предполагам, че и ти стоеше да питаш това. Така, не знаем каква ще бъде, разбира се, програмата. Пак казваме, че правим този епизод преди жребия, но все пак така на фона на отборите, които са в тази трета група, на фона на мачовете, които имахте с тях, познавате ги достатъчно добре. Спартак ще остане ли? Да. Најкратко ќе бидам. Можем сега да говорам многу нешта и за подкрепата на фановите од првиот ден до денеска и за това, че јас во Варна искам да оставам еден белег на позитивна работа, посветена, како човек кој иска со цело срце да помогне на клубот. Се чувствам помежду своји хора тука. И чврсто инстинктот ми говори дека имаме возможности и поголеми возможности од кога што моментално е оваа позиција. Сега со овој одбор, со ова клима да почне првенството, ви гарантирам дека ќе видиме во горната осмица. Това са много силни и добри думи. С това приключваме и с призива на Георг Хаджиевски към привържениците на Спартак Варна, така да напълнят повече стадиона, съответно в битките, които предстоят до края на сезона в плейофната фаза. Целта е ясна – оставане на Спартак Варна в елита. Благодаря ви, че бяхте с нас.